Какво? Китайска гума изпревари Континентал? АДАК току-що публикува новия си летен тест за гуми и някои резултати искрено са изненадващи. Тази година класацията оглавява Континентал Премиум Контакт 7 с 1,9 точки гума, която се представя балансирано и великолепно в всички измерения. На второ място имаме Pirelli Cinturato C3 с 2,2 точки, отново много балансирана гума в различните параметри. На трето място имаме Goodyear Efficient Grip Performance 2 с 2,3 точки, само 0,1 точка ги дели от Cinturato C3, но това е гума, която си спечели рекорда за издръжливост цели 56 000 км. Голямата изненада Lincoln Sport Master, гума, която се представи по-добре от европейските конкуренти Continental, Michelin и има дори 2 метра по-къс спирачен път спрямо Премиум Контакт 7 на мокро. Гума, която определено си заслужи клас А и разтърси европейския пазар.